Как направих ето тази анимация в Canva? Сега ще ви покажа. В Canva отваряме видеоформат, в моя случай Instagram Reels избрах. Поставяме това, което искаме да анимираме и ето тук долу, като селектираме, може да редактираме колко да е дълго видеото. Аз искам моето да е около 2,6 секунди, да бъде кратко. След това селектираме всичко, което искаме да анимираме и отгоре избираме от бутона Animation ефекта, който искаме. Може да бъдат най-различни варианти, откъде да идва текста, как да се появява. Разгледайте ги, има наистина различни неща. Аз избирам моя да е ето този ефект отдолу да се появява. След като е готово, вече може да си копираме и да дублираме тази страничка няколко пъти. Аз направих така, за да сложа различни шрифтове. В зависимост от това какво вие искате да покажете и анимирате, може да го направите така. И ето това е крайният ефект.